Добър ден! Казвам се Атанас Шутев и ще ви покажа моя Creative Mod, в който съм построил една къща за сега. Сега ще ви покажа отвътре. Значи, на 2 етажа е. Тук в началото е, нали, как да ви кажа точно, това е нещо като хол. От тук ще се излиза, има няколко изхода. Тук е пак хол, обаче с масички. Тук е кухнята. Ето сега ще ви покажа. Ето я. Имаме няколко неща. Тук сега, щом държа тази ръчка, ще дигам маса, на която готвачите режат нещо. Тук се води нещо като хладилник, ето има много неща. Но всеки може да го направи, ако иска да прави нещо като моето, по различен начин. Ще вдигнем масата и ще излезем от кухнята. След това ще идем да ви покажем първо нещо. Сега тук и тук виждате всичко това. Щом държам тази ръчка, с помощта на Redstone всички тези неща изчезват просто. Потъват по земята, защото аз така съм го направил. Сега щом видите, дърпам ръчката, това се появява и тези неща се появяват те. Сега ще се качим на втория етаж. Тук са нещо като книги. Сега ще идем на библиотеката. Ще прилетим малко. Тук е главната библиотека, нали? Ето библиотеката. Тук сядате за да четете. Тук е бюрото, на което също може да седнете. Ако сложите стол. Тук отиваме към едната спалня. Ето я. Отново има книги. Нещо като шкаф. И тук е терасата, от която се вижда мелницата, която ще ви покажа след малко. След това ще ви покажа другата спалня, само да не се объркам. Тук отгоре са лампите. Това е другата спалня, също има книги в нея. Кучето ми е тук. Ето го леглото. Също има тераса. Тя е по-голяма от предишната, както ви показах вече. Затваряме. Затваряме и тук. Сега отиваме в третата и последна спалня. Ето я и нея. Пак има книги. Леглото е тук. Има тераса също. Ето. Гледа към другата, съседната си. Ще затворим тук. Сега ще ви покажа лабораторията. Също имаме лаборатория. Ето, лаборатории. Слизаме. Ще играем с File Mode. Все пак е Creative, не е Survivor, за да няма такъв мод. Слизаме надолу. Не съм затворил, но това няма значение. Така, ето лабораторията. Тук е човек, който тества в момента. Ето има коби, малко вода. Тук е нещо за да търсите, нали, образно казано. Тук отиваме към другите хора, които са нещо като експериментирани вече. Опа, съжалявам. Метална врата не може да се отвори с дясно копче, както обикновената врата. Може само с ръчка или с бутон. Така, качваме се отново нагоре. Няма да ходим натам или нагоре, защото не съм довършил още каквото ще правя. Но ако ме питате, аз не знам какво ще правя натам, затова да не прибързваме. И се връщаме отвънка да ви покажа какви неща други съм направил. Ето, вече сме горе. Опа, изгледахме другата врата. Но това няма значение. Така, първо да ви покажем мелницата.
Мелница като мелница. Отвътре няма нищо интересно, затова няма да ви показвам, защото ще ви покажа само отвънка. Ето, това е колелото, което върти, има вода покрай него, защото нали все пак трябва вода. Тук се вижда един кораб, който съм правил. Лесно е, няма да ви показвам. Има, тук се слиза, отива се там, където се спят пиратите, тук е където е капитана, да ви показвам. Друг път ще го показвам това, този кораб отвътре. Тук е стълбата, която има моряци във водата, се изкачват. Тук е фар, който ще ви покажа отвътре, защото е по-трудно да направите фар. Няма да затворя, аз ще затворя. Значи, ето така се изкачва. Обаче, аз имам Fly Mode, защото е креатив, ще го изкачвам по по-лесния начин, вместо да губим време. Тук имам малко Redstone, които са ми помогнали за помощта да светят. Това са лампи, нали така да кажем. Сега ще да отвънка да ви покажа защо съм използвал тези неща. За какво са ми помогнали. Един момент само. Да излезнем. И ето, от тези неща отвътре са ми помогнали за да светят лампите или да свети фара, което съм се постарал горе-долу да го направя, за да ви хареса. И това е моя свят, за който няма много неща, но в скоро време ще има още неща, за които се надявам да правя отново клип и да ви харесат. Това от мен. Казвам се Атанас Шутев. Ако имате някакви въпроси, пишете ми.